Здравейте! Намираме се пред комплекс Азалия парк и сме тук, за да ви покажем един тристаен апартамент, напълно обзаведен, подходящ както за живеене, така и за инвестиция. В цената има включено и паркомясто. Разположен в един от най-бързо развиващите се райони на Пловдив, Азалия парк съчетава динамиката на града с уюта на спокойното ежедневие, съвременно строителство и функционални разпределения. Дом, създаден с грижа към хората и мястото. Комплексът има озеленен вътрешен двор с детска площадка. Апартаментът е с площ от 96 квадрата и разполага с просторно антре с гардероб, в който са вградени пералня и сушилня. Първата спалня е светла и функционална, готова за вашия релакс и спокойствие. Всекидневната е голяма, разполага с напълно оборудван кухненски бокс, маса за хранене и удобен ъглов диван, точно срещу телевизорът. Тук имаме и страхотна тераса с място за сутрешно кафе. Третата стая разполага с голям гардероб, широка спалня и излаз към терасата. Има, разбира се, баня и тоалетна, както и мокро помещение, което може да използвате и като килер. Телефона на Георги е в описанието. Ние сме Явлена, Пловдив.